В деня на Съединението на България в Луковит се проведе третото издание на Националния събор на млекопреработвателите «Млечният път на България през вековете». Събитието се организира от Асоциацията на млекопреработвателите в България, Община Луковит, със съдействието на Земеделското министерство и Държавен фонд «Земеделие». Над 40 са изложителите, което, нали, дава повод за гордост, не заради друга, защото аз виждам всяка година светът на млякото какво представлява. Там участват 7, 8, 10 фирми. Тук са над 40 млекопроизводителите и млекопреработвателите, защото няма какво да крием. Вече големите смисъл, почти всички млекопреработватели са и млекопроизводители. Всяка една мандра в България почти вече направи собствена ферма и поддържа собствена ферма, така че над 40 са, като включвам естествено и местните фермери, които имат освен фермерство, занимават и с производство и продажба на собствената си продукция. Първия ден на форума организаторите стартираха подписка за приемане на наредба, с която се забранява използването на растителни мазнини при производството на млечни продукти. От своя страна евродепутатът Момчил Неков беше сред официалните гости на събора и припомни още веднъж каузата за защита на българските традиционни продукти. Но тук трябва всички по веригата да се обединим. От производителите, преработвателите, до защита в Европейската комисия в Брюксел и след това целият Европейски съюз ще защитава българските продукти. Никой няма право да ги имитира и ще знаем, че тези продукти са качествени, без добавени отцветители, добавки, консерванти или неща, които не са били въведени в традиционния процес на производство. Всички посетители на тридневния празник можеха да опитат и да си купят истински млечни продукти. Това е и целта на събора, казаха организаторите, да се представят качествените български млечни продукти, сред които бяло саламурено сирене, кашкавал и българско кисело мляко. Каквото направихме ние е от нашето лично мляко, си направихме нова линия с продукти, които са единствено от наше мляко и носят името Славянка, понеже фермата е в село Славяни. Което е от общите млека са си нормалните продукти, които ние продаваме, но делиме тези, които са изцяло от наше мляко. Те са с малко по-добро качество, малко повече наблягаме на тях като цена и като промоция, като промотиране, за да може да се яде по-качественото. За сега произвеждаме и продаваме само за България, като и частично изнасяме за Германия, в смисъл в малки количества, нетрадиционни български продукти. Грил сирена, по-чужди вид продукти, тип шанклиш и лавне, които са по-арабски вид. Едното е коктейл от сирена с подправки, другото е специално цедено мляко, което се ползва за мезе в арабските култури. Освен млечни продукти, на изложбените щандове своите изделия показаха и производителите на хляб, вино, различни видове храни и занаятчии. С годините модата се променя. Определено винената култура на българина доста нарасна и българина започна така да пие значително повече вина. Доста, от пазарния дял на бирата и твърди алкохол взехме при вината, като тенденциите са преди 10 години. При 10 години розето, знаете, беше много непопулярно, сега в момента е доста голям хит. Както и при белите, примерно, дългогодишния първенец шардонето беше изместен от Совиньон Блана. При червените влезе сирата при няколко години, така като тренд, като тенденция, като търсене, тъй че нещата се развиват в правилната посока. За първи път в рамките на изложението фермери от района показаха местни породи млекодайни животни. Можеше да се наблюдава как се доят кози и как се събира сено. Пламен Михайлов е местен животновъд. На събора демонстрира животни от черношарената порода за мляко. Мисля, че все по-лесно ще става. Продължавам да инвестирам в машини за животновътството. Това е риска на професията. Който рискува, инвестира. Който не рискува и не мисли за
години напред не инвестира. При него всичко е ръчно, от тъмно до тъмно се работи. При мен е малко по-лека работата и малко по-навреме се случват нещата. Сутрин по-късно почват работа, вечер по-рано свършват работа. Така че аз съм доволен от това, което съм го направил. Пак казвам, че продължавам да инвестирам в тази сфера. Надявам се, че станат по-добре нещата. Форумът дава заявка за традиционен празник на българските млечни продукти. Надявам се до година, както тази включихме и животни, до година да стане още по-голямо. Виждате, че присъства и техника вече селскостопанска. Имаме запитване от фирми за това изложение. Надявам се до година този интерес да бъде още повече повишен и да стане още по-голямо събитие. Разбира се, с помощта на Министерството на земеделието, Държавен фонд земеделие, тъй като без тях няма как това нещо да се случи, за което им благодаря. За най-малките посетители на събора беше организирана кулинарна школа «Детски млечни вкусотии». В конкурса «Млечният вкус» бяха представени ястия с мляко и млечни продукти от региона на Луковит. Три дни централният площад на Луковит беше огласен от български народни песни и танци на различни фолклорни и танцови състави.